application magistrate. После После съжена, така ли? 3 години или 5 години в карта. От Англия. Добре, да има, аз не мога да разбера те средовни... Защо Англия е много проблем. В Англия много проблем, в тук България, но не, не проблем. Париж. Е да, аз чук за колко пари става на въпрос. Да. 6000 паунда. 6000 паунда. 10000 лев. Да. То паунда по-скъп, да. 20000 лева всичко. Много, майка. Е, много. Едно апартмент. 20000. Аз за това се чудих. Аз Мохамед, като ми... Сега ми каза. И аз викам, бе, Мохамед, ти какво говориш? Аз ги чух, че хората. Имам много пари. От Пакистан. Е, добре, има там... Много пари. Е, да, ма... Няма проблем. Да, ви 10000 е... Много. Само тук. Да, той не чувства, не е бари. Само, ма той като ми каза колко е дал на Мишо, колко си идат нагоре. А, максимум, да даде пари Мишо, и да ги заледа, лева. Да бе, да бе. Да. Друго всичко ще... 9000. Дали? Да. Много, много, много пари. Ема не, виж му към ето какво каза, че и тия са искали по 300 лева. Нова кола. По 300 евро. По 300 евро са искали и нагоре. На човек. Да. Той каза, че ще дойде днеска да вика направо, ама па тия са ги избушили бе, какво с това. Майко... Къде е Бориана? Не знам, аз вече с началника такова. Ти ни говори в Бориана. И съм я чула, не, аз ходих на село, нали ти казах, оня ден, вие нали бехте тука? И те сега идвам и се чух с началника, за да видя за тебе. Аз пише Бориане, как си и къде си. Добре? Па може, добре, ма чакай да са, защото... Може? Ета може, що да не може, да не е да... Ти не харесва. Кой не харесва? Ти. Бориане ли? Да, аз що? Пише. О, ами, тя е много заета, нали знаеш един път какво ми писа, тя работи до 10 часа. Аз говори как си Бориана. Пиши, що да и не пишеш тя, ако е такава нещо да скрие от тебе. Да, само няма много. Аз говори... Ти много добре говори, да, аз ми харесва. Да. Много умно, много тактично.